Ave Stegna Lucia Nebesnaya Dorado Lucia Zenaya Iako sotvori državu Misljeno svojeju Gospod Poprasmetiju smrt Vervenec smrti blist Iš čreva Adova izbavi nas I podare mi robi meniju milost Слава Отцу и Сину и Святому Духу от Белен прилежно премудрост сестру себе сотвори Богу гласе пресветлою биде пяко девицу чистою же прием приведе Ako moristi zlatimi seju, ukrasi svoju dušu i um, i obrede sja jako drogi Kiriju blažene i razumom premodre. Irine i prisno, i vo veki vekov amin, Еже от века потаено е и ангело несведо мое таинство. Тобою, Богородице, сушти на земли яви се Бог. Неслито со единени во площане и крез двоею нас ради воспри. Им же воскреси первоздан на Господ се от смерти души нашия. Святому Духу поклон.
Помним ся Отцо и Его Синови и Святому Духу, Святой Троице во едином существе с Серафими зовуще, свят, свят, святе си Господи, и ныне и присно, и во веки веков амин. Жизнодавце рочи, греха дево Адама избавила си, радост же Еве печали место подала си, пачи очистник сей направи, из тебе воплотиви се Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. В ослепителен вид, но с ободрителни слова, сияещият ангел към мироносиците възгласи: защо търсите живия в гроба? Възкръст на този, който опразни гробовете. Познайте неизменния, който измени кленното, и възкликнете към Бога: колко страшни са Твоите дела, защото Ти спаси човешкият род. Пленения Цион, Ти избавил си от Вавилон, и мене слове от страстите към живота приведи, слава Отцо и Сино и Святому Духу. Тия, които сеят с божествени сълзи, жанат с радост гласовете на вечния живот, и сега и винаги, и во веки веков амин. От Светието е даряването на всяко благо, защото Той сияе заедно с Отца и Сина, чрез Него всичко живе и се движи. Ако Господ не съгради дома на добродетелите, то напразно се трудим. Ако душата е под покрива му, никой не ще разори града ни. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Като плодове от отрова, светите са винаги осиновени от Христа и Отца, чрез Духа и сега и винаги, и во веки веков амин. В Светия Дух се съзерцава всяка святост и премъдрост, защото Той създава всяка твар. Той е Бог и нека да Му се поклоним и послужим, както на Отца и на Словото. Онези, които се боят от Господа, са блажени, защото ходят по пътя на заповедите и вкусват всички животворни плодове. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Възрадвай се, началнику на пастините, виждайки около Твоята трапеза чедата си, които носят клонките на добродетелите, сега и винаги, и во веки веков амин. В Светия Дух е цялото богатство на славата, от Него е благодата и живота на всяка твар, затова Той се възпява заедно с Отца и Словото, прокимен глас трети. Кажете на народите: Господ се възцари, защото Той основа вселената, която няма да се поклати. Възпейте Господа с песен нова, възпейте Господа цяла земля,
кажете на народите, Господ се възцари, защото Той основа Вселената, която няма да се поклати. Кажете на народите, Господ се възцари, защото Той основа Вселената, която няма да се поклати. Възкръснал си днес от гроба щедри и си ни извел от дверите на смъртта. Днес Адам ликува и се радва Ева. Пророците заедно с патриарците възпяват непрестанно божествената сила на Твоята власт. Христе Иисусе Боже наш! Да заликуват днес небето и земята и единодушно да възпеят Христа Бога, защото Той възкреси пленниците от гробовете. Да се възрадва цялото творение, като принесе достойни песни на Всесъздателя и нашия Избавител, защото днес, като подател на живота, Той извежда човеците от ада и ги въздига в небесата. Той поваля гордостта на враговете и съкрушава адските врати с божествената сила на Своята власт. В 14-тия ден на месец февруари, 17-та неделя след Петдесетница, неделята на Хананейката, празнуваме паметта на преподобният Авксентий. В този ден честваме и успението на свети Кирил славяно-български по техните молитви. Христе Боже, помилвай и спаси нас. Амин. Отрезу уста моя и наполня ця духа, и слово отригну царице матери, и явлюся светло торжество я, Господю радуясь я, то я чудеса. Твоя песнособці Богородице, живі незапісні, істочніче, лік себе самокопавши я духовно утверді. Божественне Твоє славе, вбеце славі сподобі. Сидя в славе на престоле Божества, облаце лепце, прийде Ісус пребожественний, нетленною дланію, і спасе зовуштія, слава Христем, Сине Твоєй. Ужасохася вся ческая, о божественной славе Твоей, ибо неискусно брачная дево, имела еси во утробе, на цели Бога, и родила еси безлетного сина. Всем воспеваюш ты тя, мир подаваюш та я. Божественно те си е и все честное, совершающе празненство, Богу мудри, Богу матере, придите руками восплешки, от нея роча гостя Бога слави. Не послужища твари Бога мудри, паче создавша го, но гнилое прещенихе, божески поправше, радоваха поёще, пребеди Отце Господ, и Бог благословен си. Хвалим, благословим, покланяем се Господеви, поёще и превозносяще во вся веки. Отро!
пещи, Рождество Богородицу спаслось, тогда образуе мое, нине же действое мое, свенною все возвязает пети тебе, Господа, пойте дела, и превозносите Его во все веки. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Святия Господ Исус, който едничек е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Теб, други го не знаем, с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на Светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуйме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и очисти от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене, пред Тебе едничка се греши. И ложо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми, ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме със изоби, ще бъда чисто мине, ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърди лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззаконие, сърце чисто създай в мене, Боже. И правия дух обнови вътре в мене, не ме отвърди от лицето си. И светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме отвърди беззаконните. Ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Извърни от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към съсъжение не благоволиш. Жертва, Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш, дори добро, Господи, на сел по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и съсъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Молитвами апостолов милостиве очисти множество Солишени наши, и нине и присно, и во веки веков, амин. Молитвами Богородицы милостиве, очисти множество согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Воскреси Исус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечни белио мило. Наличи душа моя, Господи, возрадувай се, Духа моя, Боже, спасте мое. Честнейшою херовим и славнейшою
смирение стерпим, без искление богатство ворочую, сочную Богородицу я величаю. Яко презрено смирение раби своя, себе от мене облажат я в сироди. Честнейшою Херови и славнейшою, без сравнения серпи, без искления Бога слова ручую, Сочтою Богородицу я величаю. Яко ж Господин не величие силни и святый я Его, и милост Его правды родов боящих я Его. Честнейшою Херови и славнейшою, без сравнения серпи, без искления Бога слова ручую, Сочтою Богородицу я величаю. Сотвори державу на Исцил своей, разпочи гордие мисли о сердце их. Честнейшою Херовим и славнейшою, без сравнения серпи, без искления Бога слова ручую, Сочтою Богородицу я величаю. Всяк земнородри, да взиграется духа просвещаем, да торжество еже, безплотником опестество, почитающе священно е торжество, Богу Матере, и да Боге, радуйся, всеблаженная Богородице, чистая преснодебо. Свят Господ Бог наш, свят Господ Бог наш, свят Господ Бог наш, возносите Господа Бога нашего и поклоняйтеся подножию ногу Его, яко свято есть. Христос воскресна и никой не бива да се съмнява в това, защото Той се яви на Мария. После го видяха пътниците към Емаус и пак се яви на събралите се едни на десет, посветени и в тайните, и пращайки ги да кръщават, се възнесе на небето, откъдето беше сляза, утвърждавайки проповедта им с множество знамения. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и сега и винаги, и во веки веков. Амин. О, слънце, като жених излизаш от брачен чертог, ти изгря в този ден от гроба, плени ада и унищожи смъртта по молитвите на тази, която те роди. Прати ми светлина, просвещаваща сърцата и душите, светлина, насочваща всички да вървят по пътеките на Твоите заповеди и по пътя на мира. Всичко, що диша, да хвали Господа. Хвалете Господа от небесата, хвалете Господа.
ти. Дойдете всички народи, разберете силата на страшната тайна, защото Христос, нашият Спасител, който в началото без слово за нас се разпна и доброволно се погреба и възкръсна от мъртвите, за да спаси всички ни на Него да се поклоним. Хвалете Бога в Неговата светиня, хвалете Го в крепостта на силата Му. Разказаха всички чудеса Твоите пазачи, Господи, но съборът на суетата изпълни, десницата им спари, като мислеше да укрие Твоето възкресение, което слави света. Помилвай ни, Христе Боже. Хвалите Го, насилахте Го, хвалите Го по множество величествия Его. Радост се изпълниха всички, щом се обериха във възкресението. Мария Магдалина дойде на гроба и намери ангел, седящ на камъка в блестящи дрехи, който й каза: защо търсите живия сред мъртвите? Няма го тука, но възкръсна, както каза, и ви преваря в Галилея. Хвалите Го, гласе тропане, хвалите Го в псалтири и госле. Твоята светлина, владико човеколюбче, ще видим светлина, защото възкръсвайки от мъртвите, ти дарова спасение на човешкия род, за да те славослови всяка тва, етичък безгрешни, помилуй ни. Хвалете Го и панерице, хвалете Го в струнах и органе, като утринна песен жените мироносици сълзи ти принасяха, Господи, носейки благохамни аромати, те стигнаха до Твоя гроб и бързаха да помагат пред чистото Ти тяло. Ангел седнал на камъка и благовести: защо търсите живия сред мъртвите, побеждавайки смъртта? Той възкръсна като Бог и дари на всички велика милост. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Magdalena.
от мъртвите яви Панецо. Не вярващите ученици бяха за жестоко сърдечето. Но в поражени са знамения и чудеса бяха изпратени на проповед. Но ти, Господи, се възнесе към Отца изначалната светлина, а те всички и навсякъде словото прибличайки в чудеса. Затова след като се просветихме чрез тях, слава